Беновска пита. И продължаваме нататък. Това е последният събеседник в Беновска пита днес по канал 3 Радио К2. Божидар Данев, изпълнителен директор на Българската стопанска камера. Добър ден, заповядайте. Аха, добре сте дошъл. Виждам една от любимите ми книги сте донесъл на предаване. О, съжалявам, ако сте ги изучавали, то тогава няма значение, смисъл. Това са много полезни книги. Благодаря ви. Ето какво ни е донесъл господин Данев. Една много полезна ще се бе. Между другото, каня се да погледна какво ще можете в цялата тая поредица. Тук има една доста интересна цикличност в политиката и в момента дори актуална са старите неща, които от политиката. А има и още нещо, което е скрито, но внимателно като се чете между редовете, може човек да намери много любопитни какво неща. Какво обща инициатива? Заповядайте, седнете. Можем да направим вие, Българска стопанска камера, работодателите и ние двете медии, канал 3 Радио К2. Ами, до сега ето, като Пламен Димитров, сега се разбрахме, една от ние така по неща повече пъти идвал, да се направи една инициатива, да се обясни какво точно постига референдума като права за гражданите. Това е малко повече политика. Да. Ние не сме организация, която се занимава с политика. Ние се занимаваме с икономика. Политиката само създава условия около нас. Ако е политика в областта на индустрията, да, с удоволствие ще говорим. Ако е политика за човешкия ресурс, с удоволствие ще говорим. Така че това, което аз бих могъл да ви предложа... Само за мен да ви прекъсна. Да. Казахте, че не се занимавате с политика, не само провокирате да ви задам един въпрос. Да, задавайте. За вашия председател на управителния съвет, така. Сашо Дончев. Господин Данев, който... У мен лично създава впечатление, че се занимава с политика. Има един много хубав вестник, много аналитичен, често опозиционен. Един от, доколкото знам, редакторите във вестник сега беше пиар на предизборната кампания на новия президент Радев. А същото време самия Сашо Дончев често прави така обръщения към народа, ако мога така да се изразя, в които задава посока или критикува ходове на управляващите. Не, това той... противоречи ли на неговото качество на председател? Това е в лично негово качество. Във всички случаи, иначе политиката на Българска стопанска камера се определя от управителния съвет. Така да, ма той е председател на управителния съвет. Това не означава, че е говорител на управителния съвет. Тоест, когато има утвърдена политика на управителния съвет, тя се дава. Колкото до вашата бележка за неговия вестник сега, аз съм свидетел, казвам, че той никога не се намесва в политиката на вестника и съм бил свидетел, когато сме се обаждали редица политици да в тази статия да бъде спрена. Аз от 7 години работя заедно с него. Обаждали? Вижте, твърде деликатен въпрос и твърде политически въпрос, но един от тези, за които, например, аз съм знал, чувал съм как да ми сводят тази карикатура. Говорите това ми за Борисов, достатъчно. Нали? Ама той го каза публично. Еми тогава какво повече да ви казвам? А той, никога не се намесва, на някаква телевизия. Никога не се намесва в политиката и в, може би, с начин по който се списва този вестник. И това е доста интересно. Ако спомните ви президента Първанов... Какво лошо би имало да се намесва в политиката? Ако си спомните президента Първанов, когато излезе от срещата с Путин, каза, унищожихме един вестник. Ликвидирахме един вестник. Тоест и това не стана. Така че, айде да не разглеждаме тази тема. Има доста по-актуални теми. Има какво лошо би имало. Нали знаете, вие сте поне от това поколение, което сте учили марксизъм, ленинизъм. Да. Икономиката и политиката върват ръка за ръка. Безспорно. Две транскрипции. По Ленин как беше, по Карл Маркс как беше. Кой беше на първо място? Знаете ли, независимо, че съм отличник, не си спомням този момент. Единият казваше, аз си спомням точно кой мисля, че Маркс казваше икономиката и политиката, а Ленин казваше политиката и икономиката. Зависи кое се поставя на първо място. Безспорно, политиката създава условия за добър бизнес и ние бихме били винаги радостни, ако има добра политика. И тази политика се провежда настъпателно и настойчиво. И какво казахте вие с обращението си трите национално представителни организации на работодателите, Асоциацията на индустриалния комитет, вие Българска стопанска камера и КРИП? Що прескочихте Съюза за стопанска инициатива? Продължавате ли да ги считате за нелегитимни? Има такова настроение в нас, тъй като ние дадахме няколко жалби, знаете, за които жалби не се разгледаха.
Ма вие се жалихте в Министерския съвет. Вижте, специално стопанска, тъй като Министерски се взима решение. Това не може да се реши от съда. Не от съда. Ние имаме едно по-специално отношение, особено мисля, че председателя на управителния съвет го изрази това решение, че той няма нищо против приемането на ССИ в семейството на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Но тъй като ние сме все пак единни в другите си позиции, продължаваме, че тук отново дадахме какво е необходимо. И след това са трите признати и бих казал най-представителни организации. От кого признати ПСС и от кого не е признат? Вижте, тя за първи път и четирите сте в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Включително и търговско... Забележете, че търговско-промишлената палата не се включи в това обращение. Е, дадоха отделно. Те не се ли включиха? Не се включиха. Вие покарихте ли? Покарихме ги, разбира се. И що не се включиха? Защото те искаха бюджетът да бъде прият сега на първо, че веднага да бъде прият от този парламент, докато ние нямахме тези изисквания. Тъй като бюджета, знаете, че е въпрос на политики. Да, и точно това исках да кажа, да си дозадам въпроса. Значи АИКБ, БСК и КРИП, трите организации, без... Търговско-промишлената палата и ССИ не са се включили. ССИ не са се включили. Вие се обърнахте с обращение към политическите сили, държавните институции и гражданите. Да. Какво не казахте, защото всичко е толкова дипломатично казано, че аз искам да разбера какво не казахте в прав текст. Какво има да не кажем в прав текст? Не искаме устойчиво. Знаете, че всяка смена на власти създава смущение в икономиката. За голямо съжаление. За голямо съжаление създава неустойчивост. Вижте една Белгия, например, когато дълго време нямаше министър-председател. Защо? Защото нашите институции, за съжаление, са принизени. И те не работят, когато няма върховна власт. И в момента, тъй като нашите институции не работят без върховна власт, ние затова искаме подобни сътресения, които засягат българската икономика, да бъдат колкото може по-краткотрайни. Но в момента това е факт и не трябва да се връщаме назад, а трябва да гледаме напред. Така, но аз лично не виждам да има позиви за неустойчивост. Всички политически партии, в това число и ГЕРБ и БСП, искат устойчивост и споразумение. Имаме двама президенти и то мъдри хора. Независимо от забележките ли към тях, и Плевнелиев и Радев, мисля, че са мислещи, зрели хора, които би трябвало да стигнат до съответните изводи. Конституционният съд също вероятно ще подкрепи съответните действия. Така че къде виждате неустойчивост? Неустойчивост виждаме, разбира се, във всички случаи популистските виждания на част от депутатите, които заливат парламента с популистски виждания. Нещо повече бих казал, че някои от големите партии, системните партии, както ги наричат, започва изведнъж изключително много да се втренчват в постиженията на референдума. Защо мислите така? Те търсят някаква капитализация на вижданията си. Отново казвам, това не е мнение на управителна съвет на Стопанска камера. Чакайте, вие против мажоритарния вот ли сте? Вижте, ако вие ме питате по политически въпроси, лично ако ме питате... Като граждане ви питам, лично, това не е политически... Питате, това не е становище, искам да кажа на Стопанска камера. Ако ме питате, аз съм за смесената система, т.е. да има и мажоритарен вот, но да има и пропорционален вот. Не, питам ви като работодател. Да. Като ръководител на работодателска организация. Кое е по-полезно за държавата, за нацията, за капитала, за стабилитета, да влязат с мажоритарната система една, две, три, до три партии, четири максимум, ако се появи Слави Трифонов и така нататък. Аз не вярвам всички... такова нещо да стане, но независимо от това. Да. Отново лично мнение. Казваме едно, две, три, четири партии да влязат, защото с мажоритарния вот, нека не се заблуждаваме, че малките партии ще влязат. Във всички случаи се уедри политическото пространство. И се уедри политическото пространство, което е полезно. Което полезно това, че е полезно, разбира се. А няма ли да се загуби многогласието? Многогласието няма да се получи, защото тези партии ще съществуват. Няма ли да се загуби? А, ще съществуват. Разбира се. Е, къде говори тогава Татьяна Дончева с хубавия си глас, с хубавите си тези? Отново мътласката непрекъсна към политиката. Дайте да говорим повече за економика. Бизнеса пак, нали казахме, економиката върви ръка за ръка с политиката. Но тогава поне говорете какво е резултат от тази политика.
Ще говорим. Ще стигнем ли до него? Ние стигаме, ние на неговата база говорим, да, в момента. На нейната база. Така че, щом гледаме за бъдещето, аз сметам, че една смесена система ще бъде полезна, защото могат да влезат интересни хора. И тъй като досега имахме една много сериозна деформация, например, това, което ще тръгне от бюджета, 26 години ние обещаваме на хората да бъде децентрализиран бюджета. 26 години това са 14 правителства. Извинявайте, 14 правителства обещаваха за децентрализация. Така. А това създава, това лишава от финансова самостоятелност общините и ги прави подчинени на централното ръководство. Тоест няма демокрация, няма свобода. Тоест нямат право на избор тези, но тъй като всичките съдат, извинявайте, всичките съдат с каскета да получават пари от върховната власт или от определена личност. Но виждате ли, господин Данев, колко нарушения излизат, извършвани от кметове, общински съветници и така нататък, дори в това число и Върховния административен съд успори 126 и 263 или наредби, забравих, които са издадени от местните органи на управление. Извинявайте, вие ме пращате отново, да, това е немощта на нашата правораздавателна система, която не може да идентифицира тези нарушения и не може да ги накаже тези, да, нарушения. Тази скоба е немощ на правораздавателната система, разбира се. Няма ли това да превърна България в, как се казва, в анклави, някакви да кажем, да, анклави. Да. Да. В никакъв случай няма да превърне в анклави, при положение, че има едно самостоятелно мислене, това означава и, че те имат право на избор. Предполагам, че знаете добре как преминава предизборната подготовка на парламентарните избори и на местните избори, какво се обещава на бъдещите кметове и на бъдещите общини. Че ако еди кой си гласуват, те ще получават пари. Ако не гласуват за него, те няма да получават пари. Тоест, ние нямаме реално. И веднага това има и съответното икономическо отражение, разбира се. Подобно нещо, подобно развитие. И веднага да я попитам, господин Данев, при тази благородна и доста разпространена в някои от успелите европейски държави структура на разпределение на парите, с какво правителство е осъществимо от вас? С дясно или с ляво? С Борисов или с Корнелия? Вижте, отново ме вкарвате в политически виждания. Нали те са законодателите, къде ви пращам? Може спокойно да бъде осъществени от двете политически сили, стига да имат решимост да го направят, защото те губят един от основните си лостове. Кой от тези назовани политици? Самия факт, че Костов не го направи, след като говореше, не го направи и Виденов, не го направи и Станишев, не го направи и Бойко Борисов. Следователно, нашите политици нямат смелостта да направят тази решителна промяна, която защо е необходима за развитие на... Защото не желая да се развива демокрацията. Верно. И разбира се, това е тоталитарна демокрация, която имаме ние. Това е, вие работодателите БСК, как ще успеете това да го ограждаствите със съответната норма? Защото вие ми казвате, че ви тикам към политика, но няма ли законово основание? Няма как тази ваша идея да се децентрализира бюджета, да стане? Единственото нещо, което го говорим, и ние го говорим непрекъснато, че за голямо съжаление, голямото нормотворчество на съответните народни събрания създават непрекъснато една неясна обстановка и непрогнозируема обстановка. И на всичко отгоре, което освен непрогнозируемата обстановка, всеки закон отнема права на гражданите и права на бизнеса. Те не дават нови права с новите закони. И по този начин притискат бизнеса и, както виждате, бизнеса се превърна в застрашен вид в момента. Той не пуска страната ни, капитали напускат. Няма чуждестранни инвестиции. Тези две години са шанс бяха за България. Да ви кажа, 2015 и 2016 година ние изпуснахме гигантски шанс страната ни. Ако ме питате откъде идва този шанс, от две места, от външни фактори преди всичко. Това е намалението на горивата с 50% и събитията, които станаха в Турция, в Тунис, в Египет, което напомпаха нашия туризъм. Това е гигантски шанс за българската икономика. И когато говорим за ръст, ние трябва да отчетеме, че това, този ръст е благодарение на международни причини. Спадат 50% на цените на горивата и оттам цените на газта и така нататък и на всички енергийни източници. Че ние не можахме да използваме нашата енергоемка икономика,
не можа да използва този гигантски шанс поради недобро управление. Как обаче, господин Данов, ще си обясните факта, че в момента Народното събрание се опитва да приеме този бюджет в този му вид? Трябва да ви кажа, че този бюджет не е най-добрият бюджет за България. Той е изключително разходно ориентиран бюджет. Той не е бюджет с сериозен ръст на икономиката. Макар, че БСП тази година, както да виждате, гласуват, непрекъснато говори министър-председателя в оставка, че той ще бъде 3,6 тази година, ние до година планираме 2,6. Защо? Може ли да обясните? Аз мога ли да обясня? Рест на брутния вътрешен продукт. Да, защо? Да предвижда намаление на брутния вътрешен продукт. Тъй като в него са предвидени изключително разходни мероприятия, ние отново храним една нереформирана администрация, която е набъбнала гигантски. Да, ще си говоря за това. Да, не, тя е гигантска администрация навсякъде и никой няма смелостта да съкрати, нито да въведе тъй нареченото. Забележете, само преди в предишното правителство господин Борисов посвети Естония и се върна и каза, за 6 месеца ще имаме електронно правителство. Ей! Генерал Радев, лично на мен, да, на пресконференция, ми обеща, че ще работи. Това не е на генерал Радев. Той може да работи, но това не е дейност на генерал Радев. С едно изречение за финал. Какво ще очаквате вие работодателите от генерал Радев? От генерал Радев има изключително важна роля в бъдещото развитие на България, защото той има правото да говори. Говоренето е страшна сила. Ако човек... той го и може, а? Може го. Говоренето е страшна сила. Както знаете, ние имаме два прецедента. Двама президенти смениха правителство. Когато по силата на говоренето. Тоест, недейте подценява правителство на БСП. Не президента. Той с говоренето, т.е. ролята, защото постоянно чувам, той няма власт, няма изпълнител, няма в изпълнителни функции. Прогнозирате ли, че ще има правителство на БСП? Какво да ви кажа? Трудно бих могла да прогнозирам, но мога да кажа, че всяко едно правителство, дори правителство на малцинството, стига да провежда коректните политики, ще бъде добре дошло. Изложиха се, не мога да ви подаря тениска, нещо не няма значение, не спеси, ще ви я подаря за колисно, а да ви подаря обаче едно либерално четиво. Да, благодаря ви. Ахмед, благодаря ви. И по традиция да ви подаря и на вас ябълка, защото това е символ, мисля, че умните хора го разбират, на отрицанието на това, което френският посланник заяви за България, че сме пълни с гнили ябълки. Аз мога ли да се пошегувам? Да. Очакахме да ми подарите една малка тиква, защото тя е подобна за сезона. Не, не искам да влезе в такава риторика. Ябълката си е един символ на това. Ще я приема, разбира се. Да. Благодаря ви много за този разговор и ще ви очаквам като всичко хубаво. Бъдеш гост. Всичко хубаво. Разговаряхме с Божидар Данев, изпълнителен председател на Българската стопанска камера. С това, уважаеми зрители на канал 3, слушатели на Радио К2, приключва днешното издание на Беновска пита. Повторението гледайте, както винаги, от 22 часа тази вечер. Разделяме се до следващата неделя. Беновска пита.